Nasce selo. Este чудно наше село на селата е начело. Я къщята му какви са, колко хубави, добри са. Драго ми е да ги гледам на реден ред по редом. Я ли как са настанени, оградени, огатени. Гледай белите комини, как ги зяпа, кой как мине. Протки, вратници, различни дворя, плевници, прилични градини ги оградили. А що няма, Божи мили, тези градини толкова чудни? Цветя, птички ранобудни, сладкопойни, па игриви, пролет там са нацъфтели, круши, ябълки и сливи, есен, плодове узрели, па какви са сладки, вкусни, кад ги хапнеш, лепнат устни.